Дай, иди. А, а то что? Кадис? Кадиси? Куда именно, Лидова? Эй, не знаю, церковь это Лидова, минок или кругу вот стигнали? Да, точно, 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 не у кругу. Да, вот там хващаешь кам Лидова, то има голяма табила, няма как да го сбъркаш. И има, то на самото кръгу, от самото кръгу се вижда Лидова. За Лидова и караш само направо. Само направо, докато стигнеш светофар. Светофара. Оттам хващаш надясно. И караш пак само направо, докато стигнеш светофар. На следващия светофар си наляво и веднага вдясно и само нагоре. Парк. Парк. Да, да. Стадиона на Светкавица, като питаш някъде на втория светофар, ако питаш, ще те опътят. Оттам и ни. От ДТВ. Добре, айде. Yeah, let's go.
Thank you.
Вече малкия се казва Мирт. Да. Ритна подамай.
Близо там, Алекс! С него! Браво! Остана, бе. Събереш стадиона ли? Antonio. Stop!
Ти не се разбрахме. Браво там, камба! Айде бе! Как? Ма искам да снимам от другата страна повече. Huh?